О, каква люта зима, виж го нашия. Те снежинки нормални ли са, ма виж как го нападат в гръб? Та с каква брада изяде с края Не усети. знам какво усещате, ама вижте ключалката колко тупаника изяде. Внимавай с педикюрите ни, красавец. Аре, бе, какво се разсвирил, бе? Какво се разсвирил? Чакай малко, бе! Давай, ще успееш. Хайде, шампионе, още малко ти остава до кръговото. Виж, Мантос го пусна. Да, давам му пред някакъв джентълмен. Аре, минайте! Излиза, че джаскам от трета, втора, да скинат малко, какво се случва, и пак ни върви. Слушай малко, мой. Да, правим 1000 кона тази кола, че се изнервям. 1000 коня? Ма ти джигит ли си къв си, за какво сте с 1000 коня? Ай, брат, днеска не мога да изпреваря тира, ударя ми свирят, мирят, чуих се дали да не съм наврал долу под премаркет. Да ги чакам да минат те да продължа. Ма чай ти да не си бързи яростния човек. Като натисна, искам направо да съм отпреди, ако съм за тир да мога да го прескоча, човек, разбираш ме. Еми, щом така се решил, твоя воля. Riders on the storm. Riders on the storm. Into this house we're born. Into this world with the Какво става, готова ли? Ето, заповядай, готова е. 1000 коня, имаш ги на хартия. Ма чакай малко, Той не е ли 999, е? Ами 999, да, само толкова успяхме да набутаме под капака, а този просто ще го вземеш така, защото не успяхме да го вкараме в багажника. Той сериозно ли е, Луд? То стана и бахти Ферарито. Добре, ай. Мерси, момчета. Дай. Айде.